Много добра новина ще бъде, ако тази система, която подготвя нашите деца, т.е. училищната, образователната система, да си влезе в функцията, защото децата ни растат неграмотни. Аз имам една тук мома хубава, дето е сега за нейно голямо нещастие учи италиански, защото мога да я контролирам. Те не четат. Въобще не четат. Аз си спомням в Италия, като отидах, като влязах в една книжарница в 89-та година и се захласнах и стоях около 2 часа, защото това тук едно време ние сме се редили на опашки за книги. И тогава ми казаха там от продавачите, че Италия е на ниво, четене на нивото на третия свят. Аз бях много гор, защото ние в България въобще не сме такива. Обаче сега като гледам нещата, гоним италианците много успешно. Децата ни не знаят да четат. Те сричат. Това е страхотно. Бях някъде на 4 години, дядо ми във Варна беше лозар. И човека си правеше вино всяка година. И естествено, той беше табиетлия, ходеше да продава едни билети. Бивш офицер, уволнен, там след 44-та година и така нататък. Като човека продаваше билети и на обяд, като си дойдеше, ме пращаше, беше ме научил, те от старите мази надолу с големите стълбища, с 2 канички да точа от едното е шира, другото е вино. Той естествено знае кое какво и ми е давал. Обаче, аз в един момент решавам един хубав ден, че ми се пие шира. Слизам и естествено, както може да сетиш, с каничката обърквам бъчвата. И баба ми тук Маринчо, там Маринчо, тук Маринчо, там Маринчо. И накрая Маринчо отгледа вратата на мазето отворена, слиза долу аз като караджата. Напил съм се зверски и тя бел като платно с винарки около носа, тя ме качила жената, притеснила се. Преводаческата професия е много шарена, тя те свързва с всякакви хора. Не е нещо, което да можеш да изчерпаш като познание, защото непрекъснато ти се сервират нови неща. С това се занимавам в момента, иначе съм се занимавал с какво ли не. Мен ми е много шарена автобиографията. На 16 години започнах да работя и да уча, защото не обичам да съм зависим. Те, които ме познават, знаят какъв пожар бях в ученическите години. И така, но бизнесът е много интересен, има много хляб при нас и най-важното, което е, човек може да се развива тук. Той не е бизнес, който да е примерно с някакви огромни обороти, можеш много прилично да живееш, стига да ти се работи. Познаването на културата, на езика, от който превеждаш, е огромен плюс. Аз имам една моя така теория, страшно лесно учи езици. И като са ме питали защо така се получава, ми казвам, аз им разбирам мисленето. В момента, в който можеш да почнеш да уловиш, те си има някакви определени клишета и начин, по който е построен езика. В момента, в който влезеш в това нещо, ти езика го научаваш изключително бързо.
Значи, хубаво е да се познава културата, когато си преводач, но преводите се делят по принцип на два – писмени и устни. За писмения превод можеш да седнеш и имаш цялото време на света, нали, да намериш подходящите неща. Обаче, когато става въпрос за устни преводи, тук е много интересно. За писмените преводи се изисква търпение. Ако така може да го кажем, това е типичната работа за Зодия Дева. Архиварска работа. Търсиш, изследваш, намираш, прилагаш и така нататък. Интересни са устните преводи, аз предпочитам с тях да се занимавам, а много по-динамични са. Там вече за самия превод се изисква друго нещо. Там се изисква бързина, услужливост на мисълта, много добра памет и най-важното е, както аз обичам да казвам, да си перде. Значи ти като се изправиш някъде и трябва да работиш, не трябва да те интересува кой е срещу тебе. Аз приемам тия, които аудиторията я приемам като публика и се изявявам като артист. Това мисля, че ме спасява винаги. Защото няма човешка глава, която да работи, нали, на 1000% перфектно. Случвало ми се и на мене, но самообладанието, хладнокръвието, това са много важни работи. Същевременно, естествено, трябва да имаш познания по езика. Това е специфика. Особено в устните преводи най-специфичното нещо е кабина. Ако си на някаква среща и превеждаш и хората са около тебе, те включително могат да те следят какво превеждаш, докъде си стигнал, да имат някакъв ориентир как да говорят. В момента, в който ти си в кабината, ти го слушаш на едни слушалки, той, който работи, и той въобще не те чува. И ако е някакъв такъв по-неопитен или се увлече от аргумента там, нещата, за които говори, той почва да пердаши напред. Аз основно превеждам с италиански. Това са едни бързореки хора и като им дадеш възможност да тръгнат, няма спиране. И там е тънкият момент, че той колкото по-бързо трябва да говори, ти толкова по-бързо трябва да превеждаш, но и да превеждаш качествено, нали? Не само да се чуват звуци. Задължително се подготвям преди превод, защото в противен случай можеш да се издъниш, така да се каже, на по-прост език. Значи за ръката на сърцето, за по-голямата част от преводите не се подготвя. Тези, които третират така общодостъпни неща, отивам и си го работя. Но когато са по-специфични нещата, обикновено клиентите ти изпращат и материали, а пък когато са много специфични, ги чета много внимателно и си правя речници, защото не става. Мисля на езика, на който превеждам, и когато превеждам не бъркам, но големия проблем е, когато не съм на работа. Защото много често ми случва още да не мога да си намеря подходяща дума и да ми идва на няколко езика. Това се случва. За съжаление, но по време на работа това нещо не ми се е случва. Въпрос на концентрация. Аз умея страхотно да се концентрирам и независимо дали съм спал или не предната нощ, дали съм изтощен, дали са 40 градуса навънка, просто се концентрирам върху работа. След приключване вече ти, като излезеш от превода, си малко посмазан. Превода е сложно нещо. То е въпрос на интерпретация. Тоест, двама преводачи един текст могат да го преведат различно. Въпросът е кой как ще го възприеме и оттам нататък как ще го преведе. Така че еднозначно може да говорим за точност на превода, когато става въпрос за нещо чисто техническо. Ако боравиш с такива категории, нали, гайка, болт и така нататък, там не можеш да сбъркаш. Но ако има някаква концепция, тук нещата вече стават доста тънки, защото човек просто може да го възприеме различно. Между другото, преводачите създават езика. Защото когато ви дойде нещо от английски, никога не е превеждано, първия, който го преведе, той ще вкара и терминологията. И това е важно, защото трябва да правим така, че нашия език да си остане чист. Страшно много англицизми има в български. Неща, които си имаме думички, ние почваме да ползваме по някаква инерция чуждите думи. Това не винаги е удобно, а много пъти е и смешно. България трябва да влезе по принцип в информацията, която тече по света. Много от тези италианци, които идват, казват: страхотна държава, страшно, но ние просто докато дойдохме тук не знаехме, че това нещо го има.
Ние седим, идваме си в България, тук не сме чували нищо. Знаеме примерно за папата, знаеме за някакви скандали и така нататък. Но тая е прекрасна държава. Те хората остават очаровани и без да преувеличавам се влюбват в нашата страна. България трябва да може по някакъв начин да я представим, да я сложиме в една витрина и да я гледат навсякъде. Ние наистина имаме какво да покажем на света. И като човешки ресурс, ние сме все още топли хора, отворени, гостоприемни. Това не е малко, защото в една Италия, като отидете в Северна Италия, те са възпитани, учтиви хора, но са студени. Ние не сме такива. С нас може човек да се спре и да говори. Това е. А пък да не говорим за природните красоти и за историята, която имаме. Ето виждате сами какво става, колко неща светилища откриха. Ако седнем сериозно да разработваме, ние може да имаме по исторически туризъм, може да сме първата страна в света на първо място, защото потенциалът е огромен. Ден с ден не си прилича. Споделете своята история, за да обиколи света. В края на годината TV България ще класира 10 най-интересни истории, които ще останат в Златния фонд на Българската национална телевизия. Вашата може да е една от тях.